Благой Петров в левия коридор, Кирил Ненов в десния. Фалстарт регистрира времеизведващата система на сметката на Благой Петров в левия коридор. В левия коридор сега няма право повече на фалстартове. Битка за трето-четвърто място. Няма. Чуете ли колко? Няма да бива. Отново проблеми в включването на предавките за Кирил Ненов. И Благой Петров става трети, 13.975 е неговото време, 14.397 времето на Кирил Ненов.